Как си, Дива? Много изморено, но Дива. Добре, Maze Bank Survival, да започваме. Абе, защо аз имам оръжие, всички други имат. What? Стихи бомб, ужас. Така. Тук е малък проблем. Пичува, аз не знам къде се скрия. Тук май няма много места за скриване. Това е малко тъпичко, за жалост. Ще трябва да се криваме и тука под тия. Тия, нали, много предпазват. Еле, what the fuck, бе? Оле! Тука ги направихме на пихти обаче. Те в началото са много изи. Оу, да! What? Гледайте са колко кила. Рект! Здрасти, бохри! Тука ги ректнаха, ма жестоко. Ох! Аз имам ли някакъв армър? Инвентори, боди армър, имаме. Така. То път трябва да внимаваме. Кога почва? Преди малко. Чима! Тим, фулбек! Тука се е седнал и ще е с малко. Ай, брат, не го ли виждаш, бе? Той ще ти извади очите. О, о, ето ги! Чакайте, трябва ми крафта! Кога ще ме аднеш в скайп? Когато кажеш? Отново най-много килове. Ей, армър е малко далеч. Само брат да ти кажа, аз в скайпа не отговарям, така че просто мога да ми има скайпа, защото направихме дискорда и затова. Абе, аз като се замисля, може би тук ще бъде много добро място да се скрия, или пък не чак толкова добро. Много идея просто. Не знам сега откъде ще издикнат, ето ги. Гъби такива. Като гъби са. Добре, дарох му. Така, сега имаме друга да къде ще издикнат. Оу, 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 оу. Тука са долни полицайчета. Аре, бе! Ох, фак, не мога го целя там. А, добре. Добре, правим ги. На колко съм? На 17. Кой колко кило направи? Аз не гледах. Оф, все там. Така ще ги праскам. Кратови за теб, кратови за теб, мен. Абе, зад храста моля да залегна. Ноп. Тук е тъпото, че зад храстите не мога. Е, за това мога. Добре, тук е добре. Що бе на базука, може би Саш има хеликоптер или не знам. Къде се спалнат? Брат, защо не вървиш? У F4? И у F4 няма никой. Констат тук е. А той има само, че не са тука. 5 кила за монстъра, добре. Фак. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак. О, не, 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 не. Как се прецаках. Поебати летарския начин умрях. Не брат, не брат, не ръшвай! Хеликоптера трябва някой с базука да го свали.
Брат, хеликоптера! Браво. Без латиница в чата. Wave survived. Тъй, за първи път умрях. 2 кила, ужас, ужас. Това беше трагично. По принцип се справям отлично, ама... Само малко трагично. Не знам защо. Нещо не го прецених като хората туй. Дай бе брат, скочи бе! Оф, омага. Чай, армора ми трябва. Брат, без латиница. Е, тук е добро място при тия фонтанчета. Ле-ле-ле-ле. Тук е добро. Гличното място. О-о-о-о-о. Ле-ле. Уоу! Тука, добре. Направи ги на кайма тука. Така. Трябва малко хилт обаче. И да си сложим арморче. И това не ме хилва на макс. Еми, какво такова? Не е супер хеви за това. Абе, тука някъде... Оф, ето е крафта. Та има кола. Оу, тук е нещо реброто ме боли, what the fuck. 100 милиона хайп. Ех, то става кола, къде отиде на майната си, бе? О, това пък не е той. Йей! Раунд сървайвд. Е, това е. Всеки път по най-много. А не като преди, не знам какво ми стана. Ранкъпнах! Така. Това ти имате 9000 патрона в себе си, what the fuck? Къде се събират 9000, бе, брат? Аз трябва да съм целя в амуниции. Бъгава работа. Добре, тия се спамват там. Ето сме ги. О-о-о-о-о-о-о, отзад, педота, педота. Тука е хитро, защото се вижда през стената. Тиммейт дайт, окей, окей. Много проблем. Брат. Рип. Къде е то спич? Няма идея. Къде си брат? Living Survival! Е да, то пич е застарал на 200 км пък Living Survival! Оу, я, хедшот. Еее. Армор, армор, армор! Чакайте, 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 чакайте. Останалите къде са обаче? Това е... Кой рун сме? Шести? What? Шести? Много бързо ги минахме, бе. Ние сме много добри. Ох, те са тук доли, бе. Къде сте, бе? Ай, брат, къде ми се криеш? Ох, са то някъде долу кемп като пълен ретард. Е, взеха ми го!
Здрасти, мен, картофи за тебе. Винаги на първо. Ка. Опа, има базука, значи да очакваме хеликоптери. Абе, ние тука долу. А, да! Аз спомням, тук съм го до колко рунда са, до 10. Сървайва ли са до 10 рунда? Добре, тук мога да дъкна, супер. Living Survivor, е брат, стига бе! Къде се спава? О, да. Давайте, спамвайте се. О, да, директно ви кърти от тука. Само се спамвате и ги чупа. Брат, защо не те виждам, бе? Никаква идея, просто давайте ще тръгнем. Знаете, аз никога не чаквам, аз просто отивам и ги мажа. Уоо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 о
О, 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 о. Rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace. О, да. Два хеликоптера са мои. О, би го със стики бомб! Ха-ха-ха! Ужас! Със стики бомба да те убият. Е, това е унижение. Седми рунд, значи ние нямаме никакви проблеми, направо ги разбиваме. Е, тук крадеца ме изпревари, защото аз фокусирах хеликоптерите. И нямаше как. Все пак и те трябва да бъдат премахнати, защото иначе свалят много кръв. Леле, маля крадец, плиз, добре, ще ми оставиш армара, супер. Мерси, брат. Така, дайте да го вземем. Аз тук мога да се дъбе, това е добро място. Ама не. Ще има ли Майнкрафт, няма идея. Ох, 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 те се наспамваха на много далечо място от мене. Чакайте! Чакайте! Не ги убивайте! Не ги убивайте! Е, брат, те измряха всичките, бе. Уиу! О, бро! И ти ли умря, бе? Ах! Living survival. Имам 18 секунди да се върна. Oh my god! Oh my god! Аз няма да се върна! Living survival. Край, фенахме го. Това сървайвал ли? Добре. Та фак, къде се заврях? Инвентар! Брат, яш нещо! Ужас! Тие идват! Тук съм стана напечено. Пак ли трябва да ги измъквам от цялата тази ситуация? Тук няма и къде да се скрия. Ужас! Добре, идват. Идват! Поне така мисля. О, защо обиждат, бе? Пуси! What the fuck, бе? Защо се обиждат?
Хайде, брат. Елате. Бъзлювци. Ама аз нямам да изляза, защото ще му убиете. Стрелни ще дойдат, аре да видиме. Те са отгоре, май. Ох, чакайте. Да я магна тази стики бомба, защото ще ме... Ох, какво става тук, бе? Ох, не ги знам откъде ще ми дойдат. Living survival. Ох, ама, аааа! Фак, аз се прецаках! Сега, какво правиме? Аз се прецаках, Living survival ми пише тука. Ох, фак. Тука не съм Living Survival, иначе умири направо. А, брат, аз тяло да умра. Не мога да ги стръмна там. Изгубили, спечели. Фак. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак, о, фак, о, фак, о, фак. Идват! Армърче! Стандарт армър, ох, фак. Брат, ще ги направя! Поне мисля. Те са много опасни били, бе. Living survival. Брат, не лъжи, бе. Никой не лива. Аааа! Носа! Не! Добре. Стигнахме до 8. Поне си избих парите.